Здравейте! Представете си свят, в който космическият туризъм е реалност, достъпна за всички. Може би това бъдеще не е толкова далеч, колкото си представяте. Къде ще отидете? Може би на Венера? Там е малко горещо. Не става за спа, но може би с новите инженерни технологии ще можем да променим атмосферата на Венера. Или да създадем такава на Марс. Какво обаче е първото, което ще видите вие, българските космически туристи в бъдеще? Ще видите Земята, нашата прекрасна синя планета. Това е една от най-мотивиращите гледки на всеки астронавт на Международната космическа станция. От тази малка синя планета ние сме тръгнали и успяваме да опознаваме космоса. Но още от зората на времето, хората гледали в небето и се чудили защо сме тук, как сме се появили. И ние знаем как. Благодарение на науката знаем, че някога всичко, което ни заобикаля, е било събрано в една точка, която е избухнала. Това е големият взрив. И преди 5 милиарда години от облак газ и прах се образува нашето Слънце. От останалите материали се образуват и всички останали планети. Първо гигантите, след това нашата Земя. Тогава Земята е едно доста неприятно място. А малко след това, малко след раждането на Земята, огромен удар с камък, с космически астероид, откъсва Луната. Някога Луната е била част от Земята, днес вече не е. Земята продължава да бъде обаче едно доста неприятно място, неподходящо за вашата лятна ваканция. Защото температурата е 700 градуса по Целзий, колкото на избухнал вулкан. Тогава обаче се случва нещо невероятно красиво и важно. Комети и астероиди падат на горещата Земя и носят водата. Което е нещо страхотно, както всички може да видите в обедната почивка, тъй като без това първично бомбардиране ние с вас нямаше да сме тук. Нашето тяло се състои от голямо количество вода и тя е дошла от космоса. Така че ние сме деца на космоса наистина. Откъде обаче е дошла тази вода? Първите елементи, които се образуват в Вселената, са водород, хелий и кислород, което е добре, тъй като водата е H2O. Обаче как тя е дошла на Земята преди да дойде с метеориди, астероиди и комети? Поглеждайки далеч в космоса, ние виждаме галактики. Тази галактика обаче изглежда странно. Аз съм сигурен, че повечето от вас не са виждали такава снимка. И това е така, защото тя е активна галактика. Какво означава това с думи прости? Във всяка галактика видяхме, че има в нейното сърце свръхмасивна черна дупка. 4 милиона слънца събрани в центъра на Млечния път, а и на всяка друга галактика. И понякога тази черна дупка прави нещо, което правим и ние хората. Ами, ние похапваме, обичаме да ядем. Свръхмасивната черна дупка също обича да яде, ако има какво. И когато поглъща маса, може да излъчи енергия. Тогава тази галактика се нарича активна. Изследвайки активните галактики, разбираме най-добре произхода на всичко, което ни заобикаля в космос. Еволюцията на всички галактики. И видяхме, че преди 13 милиарда години около активна галактика има облак от лед. Вода, която е била там само 1 милиард години след началото на Вселената. Така че водата е била там. Защо тогава да я няма и на други планети, освен Земята? Няма ли други земи в космоса, на които можем да отидем и да видим същества като нас, които слушат прекрасни вдъхновяващи лекции? Най-добрият начин да проверим е като ги видим. И точно това се опитаме да направим с космическата мисия Кеплер. Тя се намира на 90 милиона километра от Земята, в орбита около Слънцето. И благодарение на нея търсим нови аналози на Земята. И дори сме ги намерили. Всъщност, Кеплер гледа една много малка част от Млечния път. И дори само в него имаме десетки хиляди кандидат планети и няколко хиляди потвърдени. Как обаче виждаме тези тела? Първо, това, което виждаме, е, че около всяка звезда трябва да има планети. И те са с различни размери. Някои са огромни, други пък са много-много малки. За да ги видим, имаме нужда от много-много наблюдения. И въпреки това, въпреки трудността, въпреки далечните звезди, до днешна дата сме видели 2087 екзопланети, от които над 1000 с мисията Кеплер. Две от тях са много подобни на нашата Земя. Виждаме ги, защото когато звездата свети, понякога планетата може да мине пред нея. И тогава, в този така наречен пасаж, както ни е добре познато от пасажа на Венера, светлината на звездата лекичко намалява.
След което планетата си отива и звездата отново свети с пълния си блясък. Това ние можем да го видим. Виждаме го и из България, с българските телескопи. По този начин сме открили голяма част от тези планети. И някои от тях може би са аналози на Земята. Това, което виждате, е, разбира се, Земята и Кеплер 452b. Ние, астрономите, не сме много добри с имената, затова е открита с мисията Кеплер. Звезда се казва Кеплер. 452, защото това е номера, а Б, защото е планетка около тази звезда. Съжалявам, но такава ни е класификацията. Кеплер 452b обаче е малко по-голяма от Земята и се намира на едно специално място. На място, на което ние с вас бихме могли да оцелеем. Защото там може би има вода, която тече на повърхността. Освен това, и Слънчевата система, и системата на Кеплер 452b се намира на подходящо място в галактиката. Това е така наречената галактична зона на обитаемост. Ако сте извън зелената област, нямате шанс да оцелеете. Защо? Защото в центъра сте твърде близко до свръхмасивната черна дупка. Звезди избухват под формата на свръхнови. Лоша работа. Ако се намирате много далече, пък няма звезди като Слънцето, няма елементи, които са в нашето тяло, които са важни. Така че може да бъдете само на определено място. И вие, за щастие, ние сме точно на това място. Дали има и други планети в тази зона на обитаемост? Има. Всъщност, ако Слънцето е една обикновена звезда, повечето звезди са малко по-студени. На мен много ми се иска Слънцето да е една специална звезда и тя наистина е специална. Разбрахме, че повечето звезди са по-студени от Слънцето. Всички знаем, когато си правим кафе на котлона или горещ чай, че ако сте много близко до котлона, ви е малко неприятно, може да се опарите. Също, ако една планета е много близка до своята звезда, тя не може да има вода на повърхността. Затова имаме както галактична, така и звездна зона на обитаемост. Какъв късмет, че Земята попада на точното място да има условия за вода на повърхността. Обаче в нашата Слънчева система има и други две планети, които попадат в тази зона. Това са Венера и Марс. А около друга звезда намерихме най-близкият близнак на Земята. Това е Кеплер 186F. Той се намира в зоната на обитаемост. 20% по-голям по размери от Земята, обаче е далече. На 500 светлинни години. Което е ужасно. 500 светлинни години ще ни отнемат поне 4 милиона години, за да стигнем с най-бързата скорост, с която имаме. Това е ужасно. Затова ни трябва революция, затова трябва да съчетаем различни науки от философия, през биология и астрофизика, за да измислиме начин да пътуваме по-бързо към звездите. И защо да го правим всъщност? Защо ни интересуват далечните планети? Да, още от миналото хората са гледали космоса и са се чудели откъде всъщност сме дошли. Днес знаем обаче, че нашият происход наистина е свързан с космоса. Защото елементите в нашето тяло, по-тежки от желязо, могат да се образуват само в ядрата на звезди. И такива елементи има и на други планети. Има ги, например, на Марс. И сега ще ви разкажа една история, която мисля, че ще ви мотивира, тъй като този човек е най-известният непалски астрофизик в момента. Казва се Лоджендра Оджа. Той откри водата на Марс. В края на миналата година, септември, 28 септември 2015, този човек и НАСА направи революция в света, тъй като показа, че на Марс тези тъмни ивици се състоят от вода, която тече. Това е нещо уникално. Всъщност историята е много по-заплетена, тъй като Лоджендра е студент и във втори и трети курс казва на своите преподаватели: а, колеги, аз виждам, че на Марс има тъмни ивици, които стават широки и изчезват. Не може ли това да е вода? Знаете ли какво му казват? Казват му, че ами ти си глупав, моето момче. Не може на Марс да има вода, защото просто температурата е много ниска. Лоджендра запомня това, защитава, не се кара със своите колеги, но след това става докторант и наистина показва, че това е вода. Което показва няколко важни неща. Първо, уважавайте своите колеги, слушайте тяхното мнение, но второ, съмнявайте се и проверявайте всяка ваша идея и не се отказвайте от вдъхновението, което имате. Защото новите идеи често ще бъдат оплювани, докато не се окажат верни. И сега всички, разбира се, говорим, че на Марс има вода. Естествено, че има вода. Да. Ако има вода обаче, може да има живот. Изпратихме първата европейско-руска мисия ExoMars, която ще провери точно това.
Защо е важно да видим дали на Марс днес има живот? Защото живота на Земята може да е дошъл от Марс. Всички ние може би сме марсианци и откривайки какво съдържа водата, абсолютно всички, да, и хубавите, и с лошите ни страни, откривайки какво има във водата на Марс, ще знаем какъв е бил произхода на живота. Това е невероятно. Но нашата Слънчева система крие още изненади. На Енцелад, спътникът на Сатурн, видяхме, че има океан подземен, който изхвърля струи в космоса от своят южен полюс. Дали в тези струи вода няма извънземни микроорганизми, ще разберем тази година с помощта на мисията Касини. А пък на Юпитер, на най-голямата планета, има спътник, наречен Европа, и под неговата ледена кора също има океан. Много учени смятат, че там може да има извънземни риби. Дали? Ще разберем през 2022 година, когато Европейската космическа агенция изпрати мисия до спътниците на Юпитер. Между другото, за мен е гордост, България вече е официален асоцииран член на Европейската космическа агенция, така че ние също участваме в тези задачи. Но защо изобщо ще изследваме космоса? Защо си струва да инвестираме средствата на данъкоплатците, тези тъй ограничени средства, в нещо, което е толкова далеч и няма как да направи живота ни по-хубав, а и не може да ни нахрани? Ако се върнем хиляди години назад, първите митове за сътворението на целият ни космос са основни за нашата цивилизация. Това, което виждате, е един от най-старите египетски митове. Богинята Нун вдига баржата на богът на слънцето Ра и създава Вселената. Днес имаме малко по-добра представа за строежа на Вселената. Знаем теорията за големия взрив, защото виждаме всичко от големия взрив до днес. Единственото, което не можем да видим, е началото. Но предполагам, че с гравитационните вълни, които съвсем наскоро открихме, ще можем да видим и това. Ето защо от древността насам, изследвайки космоса, ние разбираме, че науката е най-добрият начин да намерим нашето място във Вселената. Защото ние сме дошли от космоса, тъй като избухвайки звездите, са донесли желязото в кръвта ни. Кометите са донесли водата в телата ни. И по този начин, изследвайки космоса, ние разбираме както нашето собствено минало, така и нашето космическо бъдеще. А ние можем да бъдем космическа цивилизация. И ще завърша с един цитат на Карл Сейган от прекрасната книга «Космос», че въображението често ни води до светове, които никога не са съществували. Но без него ние никога нямаше да отидем никъде. Сега можем да отидем навсякъде с нови идеи и вдъхновения. Нека да го направим.